Дайте малко наляво. Не, не, другото ляво. Добре. Вие двамата наляво, ти на север, другите назад. Така се оплете още повече. Я върнете. Добре. А какво ще се получи, ако започнете да слушате командите ми по-добре? И да! Хайде малко по-сериозно. Искам да видя желание от вас. И така няма да стане. Дайте нещо по-креативно. Не го виждам пустото въже. Jesus, Иляне, пак саботираш! You're the one that I long to kiss.